свещената Бхагават Гита. Песента на Бога. 17 глава. Йога на разграничението на тройната вяра. Арджуна каза: ако човек служи на Бог с вяра и отдаденост, но не се съобразява с наставленията на писанията, каква е неговата вяра, Кришна? Сатвична, раджасична или тамасична? Благословеният Господ каза: вярата на въплатените, Шрадха, е три вида – сатвична, раджасична или тамасична, според техните вродени склонности. Вярата на всеки го е според собствената му природа, Арджуна. Човекът е това, което е неговата вяра. Сатвичните и чисти хора обожават боговете. Раджасичните, страстни хора обожават полубоговете и демоните. Останалите, които са тамасични и заблудени, боготворят призраците и духовете.